Часът е 6:34 сутринта. Нашата героиня се казва Ана. Тя има син и съпруг. Синът ти се казва Антон. Името на мъжа е Тома, но всички му казват Томи. Тази есен Антон ще си има братче или сестриче. Ана иска момиченце. Поне така си мисли, но не е съвсем сигурна. Днес е рождения ден на Антон. Ана му е купила подарък. Тя му го поднася на закуска. Антон много харесва подаръка. Въпреки, че вече се беше досетил какво има в пакета, той се преструва на изненадан. Съпругът на Ана мълчи, но той също има подарък за Антон. Ана е учителка в училище недалеч от дома й. Съпругът ти е счетоводител. Веднъж седмично Ана ходи на фитнес. От известно време тя плува редовно. Носи абонаментната карта в чантата си заедно с 3 снимки. Едната е на съпруга й, втората на Антон като бебе, третата е на дядо й. Ана е имала чуден дядо. Казвал се Емил и бил капитан на голям кораб. Дълги години той кръстосвал моретата. Когато била малка, Ана обичала да слуша неговите истории за далечни страни и култури. Тя също би искала да замине на пътешествие някой ден, но съпругът ти не харесва тази идея. Докато пътува към училище, Ана изброява на ум какво трябва да купи за празненството по случай рождения ден на Антон. Когато влиза в училищния двор, Ана усеща, че нещо не е наред. Тя пита двете момичета защо се карат. Елена, момичето с късата коса и висящите обици, обвинява другото момиче, Силвана, че е откраднала топката й. Елена казва, че тя си играла с топката, когато Силвана дошла и я отмъкнала. Елена е ядосана и казва, че в циганската махала, откъдето идва Силвана, сигурно е нормално да се краде. Тук обаче не може да се краде. Силвана трябва да се научи да си държи мръсните ръце далеч от чуждите вещи. Ана заявява, че няма да търпи подобен език, но Елена отговаря, че нейният баща е казал, че човек има право да изразява мнението си устно и писмено. Нарича се свобода на словото и е записано в Конституцията.